Благославям всички присъстващи и всички отсъстващи. Да бъде плодородна тази земя, а още повече, каквото се роди от тази година до година двойно. Освен знайните богове, Сабази, Загрей, богинята майка да помага. Живейте в чеда на майката природа с любов и с радост в сърцата си. Днеска при вас е моя син Сабази, Дионис, Загрей, които ще ви помогнат да наберете този вълшебен плод на вашата плодородна земя. Берекета да бъде не двойна, тройна, защото разбрах, че тази година лозето е измръзнало и трябва да се даде добива от онази година, следващата година. Значи трябва да се увеличи 3 пъти. Да няма люта зима и да има берекет до година, да наберете тройно. Направено с майсторлък и умение, за да носи наслада и настроение. Така. На здраве, дружина, на здраве. Ритуалът е древен тракийски обичай гроздобер. Всички знаем, че гроздото се е появило някъде 600 хилядолетия преди новата ера и носителя на гроздото в нашия район е тракийския Дионис или Сабази, дневния Сабази, който означава свободен, или нощния Загрей. Началото на празника е свързан с себазиадите или дионисиадите, малките дионисиади, когато деня е равен на нощта, 21-22 септември. Гроздобера е в зависимост от озряването на гроздето. Може една седмица преди 21, една седмица след 21. По същото време започва и мачкането на гроздето в различни древни тракийски камени гълнетини, наречени от местното население шарапани или с други думи камени винарни. Тук в района има около 20 на такива камени винарни. За района характерното е, че е пребогат на мегалитна архитектура. Значи тук има, освен камени винарни, има минхири, има кромлехи, това са кръгли камени струпвания, има долмени, има скални гробници, има скални култови поминални ниши, има селища, има крепости. Всичко, каквото е присъщо на мегалитната култура, с изключение на съседните. В съседните земи има каменен календар. Тук още до сега не е открит каменен календар и няма храм на Слънцето. Това е най-общо и така най-популярно може да се каже. Всичко това нещо съществува в средата на второто хилядолетие преди новата ера и продължава до идването на завладяването на тези земи от римляните.
великата тракийска богиня майка. Намираме се пред нейния каменен саркофаг. Назад във времето. Поклон. И извършвам безкръвното жертвоприношение, за да можем да свършим душите на всички от нейното време с нашите души и да ни се помага да вървим напред. Орфей! Да е благословена земята и хората на нея. Евмолп! Великият Евмолп! Богочовека! Боговете да дават на тая земя и на твоя народ плодородие, щастие и много деца. Богинята, великата тракийска богиня майка е една от основните божества на траките. Тя, заедно с Слънцето, се основа за зараждането на тракийския Дионис. Имала е отгоре капак, каменен капак. Тук са идвали редовно да я честват след погребението на тракийската царица. И това нещо продължава до християнско време, когато се приема като място на Света Богородица. И сега се нарича Богородична стъпка. Обичая да се завързват част от дрехата по дървчетата тук наоколо, показва езическия обичай на древността. Подобно нещо има в землището на село Бойково, община Родопи, Пловдив, и в землището наблизко в землището на Христоботиво. Подобно нещо е и саркофага в Тату, но той се предполага на мъж саркофага, докато долу тук на земята, този саркофаг е на жена. Саркофаг на тракийска царица, повтарям, която е била покойница на великата богиня майка. Днеска е хубав ден за минерални бани. Направихме гроздобер. Гроздобер посветен на тракийския Дионис или Сабази, Загрей. Пред нас е Загрей. На мен е отредена ролята да бъда тракийския цар. Тракийският цар Спараток, който е управлявал тук тези земи преди 2400 години. Това животно ще нас свърже с всички онези, които са живели тук през хилядолетията, с нас, и по този начин ще се свързат енергиите на всички хора тук, които са живели, с нашите енергии, за да вървим напред. С този жест, с този курбан, нека всички, които присъстват и тези, които знаят за него, си пожелаят нещо. Има много сняг, но ще оцелеем. Има добро вино, знаеш. И много добро вино ще имат. И дай Боже, до година да бъде 1 тон средно на декар. Това е. Извършихме едно добро дело по волята на боговете, по волята на Слънцето, по волята на
великата богиня, майката земя. Утре остава това да се раздаде с любов на всички присъстващи за здраве, за живот, за любов, за приятелство. Добре дошли, приятели на България! Приятели на Турция, Гърция и Италия. Защо? Защото Сабази, според някой, е роден в северна Турция. Там са живеели траки, фригите. Но пък е намерена сребърна обложка плочка на Беланташ, близо до Асеновград, светилището. След това гърците му взимат името и го наричат Дионис, тракийския Дионис, и го разпространяват из цял свят. Тракийския бог на виното. Той е измислил грозото. Преди 6000 години тук се прави вино, а пък римляните го наричат Бахус. Така че божеството, което се ражда лятото, когато денът е най-голям, на Енилден, се нарича Сабази през деня, Загрей вечерта, Дионис в Гърция и Бахус в Италия. За първи път правим така тържествено възстановката мачкане на грозди в древни каменни черепани. Тук в района има около 10 на черепани. В Сърница още толкова. В Буково 18. В Ночево и Душката 6. Даже днеска разбрахме, че в двора в Долно Брястово на Наско Испаница и там е имало черепана. Така че в древността тук е бил голям винарски център. Заедно с добиването на желязо, добиването на злато и сребро се е заразвивало и винарството. И от тук сме носили вино за траките в днешна Гърция, за Троя и по други места. Споменавам Троя. В Троя също са живели тракийци. Това говоря 14 век преди новата ера. Тракийският цар Резус е носил вино за бойците. Там. Откривам великолепното тържество и благодаря на цялата община Чиститука, благодаря на ръководството на община Минерални бани и да не изреждам имената на всички, които ни помагаха близо за месец да направим това великолепно събитие.
Настъпвате тук и след това горе. Бавничко да не се разкакушка, не знам дали е за време. Влизаш, вътре излизаш. Топло ли е? Що така, бе? Какво правите ли, бе? Имаме топло, да чакаме да изтине. Дигай колата малко, дигай, така, дигни. Хубаво. Разкази сега, какво е удоволствието отдолу? Хубаво ли е? Приятно ли е? А? За какво си мислиш като мачка? За хубави работи. Така. Мачките, хубаво да стане хубаво вино, да стане богато тук района, да има много туристи, които да го гледат. До година всичко това нещо. Айде, рукна! Така.